Днешната ни разходка ни отведе съвсем близо до пясъчните мелнишки пирамиди. Здравейте, аз съм Мира и днес ще ви разкажа за прекрасното село Горна Сушица. Пътят към селото се вие между хълмовете в южните склонове на Пирин. И макар да изглежда тесен, асфалтът е в много добро състояние и пътуването е приятно. Спирахме на няколко пъти да снимаме чудните гледки, които се разкриваха пред нас. Този път ви дава един различен поглед над иначе добре познатият природен феномен Мелнишки пирамиди. Село Горна Сушица се намира на 14 км северно от Мелник и на 36 км югоизточно от Сандански. Намира се на 700 метра надморска височина. През землището му тече Черна река, десен приток на Мелнишка река. Климатът е преходно средиземноморски, с зимен максимум и летен минимум на валежите. По официални данни от 2022 година, населението към момента е 19 души, като максимумът е бил през 1956 година с население от 720 души. Най-масови са изселванията между 1958 и 1968 година. Землището на селото е с площ от 30,1 квадратни километра. Почвите са предимно ерозирани канелени горски. ПКЗС е основано през 1957 година и ликвидирано през 1992. Отглеждал се е предимно от тютюн. Днес, както в повечето села в района, се отглеждат предимно лозя, а на място видяхме и пчелни кошери. След като възстановихме контрол над дрона, разходката ни селото продължи пеша. Селото е купно. Жилищният фонд е стар, електрифицирано е и частично водоснабдено. Уличната мрежа не е много асфалтирана. Празникът на селото е 29 юни, Петровден. На Петковден пък се провежда традиционният селски събор. И двата празника се отбелязват с курбан. Църквата Свети Димитър е построена в годината, в която селото се освобождава от османско иго – 1912.
Тя представлява трикорабна псевдобазилика с трем и камбанария от юг. Построена от жителите на селото, като за целта те пренасяли материали с добитък и на ръка. Във вътрешността има женска църква с оригинален син дървен парапет, оригинални изписан амвон и триделен иконостас. Така наречената женска църква представлява голям балкон, който се посещава от неомъжени моми и бременни жени по време на служба. В така наречения трем пък, характерен за тази църква, отсядали мъжете на селото, за да обсъдят важните теми от деня. Когато воловете се връщали от паша, мъжете ставали в знак на уважение към отрудените животни, а воловете от своя страна им отвръщали с поклащане на уши. В землището на селото са открити останки от селища от желязната епоха, античността, средновековието и османският период. Открити са още тракийски надгробни могили и останки от влашко селище от османския период. Легендата разказва, че жителите на селото са преселници от Неврокопско, които избягали от родния си край по време на османското нашествие и се заселили на по-безопасно място, където да съхранят имената и религията си. Вероятно името на селото произлиза от факта, че е възникнало на сухо и безводно място. Под името Сушиче и Сушиче и Баля се появява за първи път в османски регистри от 1611-1612 година. В края на 19 век в селото има 500 жители българи и 15 власи. Отглеждали са ръж, царевица, ечемик, тютюн, лозя, овце и кози. Занимавали се още с дилгерство и дърводобив, а вино продавали на пазарите в Неврокопско и Разложко. През 1902 година в селото е основан комитет на Вморо. През 1908 година от заловен краймелник куриер на Вморо, властите разбират, че 12-членната чета на Яне Сандански се укрива в къщата на Дино Бориков в селото. Четата успява да се измъкне от последвалата обсада, но много от жителите на селото, в това число самия Бориков, са арестувани. Тук искам да ви напомня да харесате видеото, да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате следващите ни виртуални разходки и да ви благодаря, защото така помагате на канала ни. През 1919 година са основани група на БКП и земеделска дружба. През 1928 година е открито начално училище Иларион Макариополски. През 1960 година е преименувано на Никола Вапцаров, а е закрито през 1975 година. Както много други училищни сгради в района, тази също е продадена от държавата на частни лица. Местен ни разказа с горчевина как жителите наблюдавали постепенното рухване на иначе здравата каменна постройка.
Допреди построяването на училищната сграда, учениците от селото ходели пеша по стария път до Мелник през Римския мост. През 1934 година е построено читалище Възраждане. Закрито е през 1987. Тази сграда също е в частни ръце, но в момента е в процес на ремонт и се готви за своя втори живот, макар и вече не като читалище. През 20 век селото се превръща в снимачна площадка на няколко български и чужди продукции. Сред тях са германската продукция Трини от 1976 година, българският мини-сериал Селцето от 1979 и германският филм Елзе от 1998 година. През 1980 пък за 2 седмици в селото живеят журналистите от списания National Geographic Бойд Гибънс и Джеймс Станфилд, които пишат статията «Българите», публикувана през същата година в списанието. В началото на селото, отляво на пътя, се намира новият параклис на селото, където се провеждат празниците на селото и където се правят 3 курбана – на Петков ден, на Петров ден и на 2 май. Това приключва нашата разходка в село Горна Сушица. Надявам се да ви е харесало и също така се надявам да оставите един лайк и да се абонирате за канала, защото така страшно много ни помагате. Благодаря ви, ще се видим в следващия епизод.